Здрасти, Хари. Добър вечер. Как си? Ами как съм, не съм чак толкова добре. И защо не дойдехте на село? Ами имахме работа и не можахме да дойдем. Ама, това работа, бе, господине, вие въобще нямате идея какво се случва. Вие, ако знаете, въобще няма да ходите на работа. Знаете ли какво е положението в момента? Смисъл? Не знам. Това къде го гледате по телевизията, това Волен Сидеров, къде влезнава в Националната галерия, това знаете ли за какво става въпрос? Това отклонява вниманието от когато се случва в село. Вие знаете ли, че в същия час, кога стана това влизане, в селото кацнаха поредица от кораби един след друг? Това говори ли ви нещо? Не. Ами не ви говори, защото вие въобще сте много... Не знаете за... Вие нямате грам идея какво се случва. Чакай сега, значи... В момента... Стой за момент. Волен Сидеров е извънземен, така ли? Абе, то не е ли очевидно това? Той може да не е извънземен, но той си работи с тех. Те са въобще не... И то не е само той Волен Сидеров. Те са всичките политици в момента насякъде, не само тук в България. В цял свят и в Съветския съюз, и в Сирия, насекъде политиците правят едно и също. Отклоняват вниманието от този проблем и работят в същото време с извънземните. Значи и военните миналия път каза, и политиците работят за извънземните. И ще работят, те нямат друг избор. А те им дават пари ли? Какво? Храна? Смисъл? За какво да им дават пари? На тебе, ако ти обрат един пистолет в главата, за какво ще ти дават пари? Значи извънземните опират пистолет в главата на всички военни и на всички политици, така ли? И не, положението, вие просто представа си нямате... Те в момента експериментират усилено върху човешкия страх. Те извличат и се хранат с човешки страх. Това къде го дават по новините, насекъде във всичките и във вестниците, за катастрофи, за аварии, за... Това знаете ли какво е? Това извличат от човешки страх. Всичкото това се прави с точно с тази цел. И това къде сега го показват по телевизията, че са намерили някаква мумия на извънземно, това са пълни глупости, те още не изглеждат така. Това за отклоняване на вниманието. Защото ако ти знаеш, че това извънземно изглежда така, ти после като го видиш, въобще няма да го разпознаеш. И те ни отклоняват вниманието по този начин. Чак сега, значи и медиите работят за извънземните, така ли? Естествено! Значи медиите, политиците, военните... Ма и... много ясно, господине! Вие медиите от кой мислите, че се контролирате? От извънземните. Еми естествено! От кой да се контролират? От мен ли? Просто положението е... Не мога да ви опиша за какво става въпрос. И това аз ще ви го пратя този клип, къде съм ги снимал при кацането им. Много... Просто ще видите от същия час, когато стана нахлуването в Националната галерия, да видите за какво става въпрос всъщност отзад, какво се случва. Не по телевизията да го видите, а на живо, с камера. Добре, т.е. сега какво предлагаш ти? Да не вярваме на политиците, да не вярваме на медиите? Никакъв случай не трябва да се вярва на политиците, защото те в момента се опитват да ни отклонят вниманието от най-важния проблем. Разбирате ли? Добре. А тази шапка на главата за какво си е сложил? Бе, каква шапка това? Абе, господине, нали ви обясних, като се видяхме с вас първия път, за какво е това? Бе, това... Всеки човек трябва да има такъв предпазен екип. Това на първо място. На второ място трябва да е в много силна психика, да не се подава на никакви страхове, паника и на такива емоции, защото те от това се хранат. И в момента, в който те надушат, че леко ти треперат гащите, просто си довиждане.
Разбирате ли? Тоест, без страх трябва да, да живе. Никакъв страх не трябва да има. Ти трябва да имаш много силна психика, иначе сме довиждане всичките. Ами добре, Хари, това, това ли беше? Чакай ви, кога ще дойдете на село? Ами не знам. Ами не знам, ама те до няколко... Абе, майка, няй престани да викаш, бе! Те до няколко дена просто ще си свършат работата тук и нас няма да ни има, разбирате ли? Така че вие дали ще дойдете след няколко дена, просто вие просто няма да можете да дойдете. Разбирате ли? И да искате. Ами добре, Хари, ще се постараем да дадем... Кога да дойдем? Ма просто вие веднага трябва да си хванете влака и да дойдете. Ай, Хари, не знам дали така точно ще стане, но ще се опитаме поне да сравнително... Ами тогава па не идвайте! Тогава довиждане и всичко да изпреме! Разбирате ли? Айде довиждане тогава! Щом не ви пука, пак... Чакай, Хари!